Здравейте, отново с въпроси от нашата електронна поща. Спирам се на една тема, която повдига Стефан Раев, който се интересува от начина, по който се измерват движението на автомобилите в Формула 1, в дадените сектори. Наистина ли всичко е толкова прецизно? Може ли да се допуснат неточности в самото измерване? Изобщо по какъв начин се осъществява то? Много трудно може да има неточност в измерването на движението на автомобилите от Формула 1, в модерната Формула 1, по няколко причини. Значи всеки автомобил разполага с по два транспондера, с които непрекъснато се засича неговото положение, скорост, начин на движение и всичко останало. Има до 18 антени на всяка една от пистата, разположени са на максимум 30 метра, т.е. общото покритие 5 км и 600 метра, нали, най-дългата писта приблизително, би могла да се покрие. Допълнителни антени също се поставят на трасета, които са с така, по-голяма дължина. И непрекъснато се следи и от така, модерната GPS технология, мястото на всеки един автомобил. Два независими канала има, с които се прави това. Във всеки един момент данните от тези два канала се събират в компютъра и абсолютно прецизно се открива дали има грешка, примерно след десетичната запетая много-много назад. Тогава, когато това се случва, се взима средна стойност, т.е. трудно би могло да бъде отклонението така голямо, че да влияе дори на информацията, която излиза след това на екрана, за примерно дистанцията между двата автомобила, дали пада разликата под една секунда, което е важно за отварянето на DRS и така нататък. И освен това има една допълнителна техника с инфрачервени сигнали, се засича преминаването на автомобилите през старт-финалната линия с фотоклетки и тази информация също се събира в компютъра, така че да има пълно покритие на информацията за движение на всеки един от автомобилите. Тези данни са изключително важни, особено в примерно процес на движение на автомобилите в виртуална кола за сигурност, това, когато скоростта тя да е по-ниска в сравнение с темпото, което преди това са имали и така нататък. Тъй, че мисля си, че модерната техника във формулата е наистина достатъчно прецизна, за да нямаме съмнение, че там може да има някакъв тип некоректно отчитане, някакъв тип грешка. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.